Ah, ça on sait, ah, petit. Ouais, et qui bon, on est bateau, y'a qui. Y'a stress, là. Quoi, pas vête. Чакай сега да стане аварият. Е, къде сме го закачили вата отстрани? Снимай, снимай с тома. С кого се праше варито? Не прави никакво варио, снимай само. Да, го измориш. О, той тройката е глътна вата. Няма проблем. Целя в кръпата. Слушай, снимай ме мене, бе. Снимам те, бе. Снимай ме, бе. Най-добрия първа на кръвната. Кубавец. Така, айде спри да снимаш. Изморихме ли го? Еми, изморена, не видиш? Не, да се върхме, ето. Айде, спре ли видеото? Чакай, оф ли да напиша? Я да видя, какво си. Снимай още малко, е. Колко е то, бе? Тагам 5 кила. Хубав е, като за първи сон. Ай, стига, че целя в кръв го има. Оф ли да натиш? Не, само това.